Това е City на марката Лорели. Типичната градска количка. Лека, маневрена и удобна както за зимен, така и за летен сезон. Количката има сгъваем семник, както и капаче за наблюдение на детето. За по-студено време количката е снабдена с покривало за крачетата на детето, което лесно може да бъде свалено. Тя има и предна табличка за аксесуари. Поставката за крачетата се регулира спрямо ръста на вашето дете, а предните колелета притежават ограничители, както и спирачки. Реверсивната дръжка дава възможност за директно общуване лице в лице с вашето бебе. Позициите на облегалката са три – седнала, полулегнала и легнала. Дори и при легнала позиция на облегалката на количката, вие може да извадите лесно вашият багаж от големия кош за пазаруване. Това е City на марката Лорели.